Добре, аз започвам малко с SSL TLS. Знаете, има локатинатор в браузърите. Защо не съм пуснал екрана, бе? Това нали работи при малко? Optima, Enabled, No Notation, Absolute. Да, ама се е свичнал. Добре. Само виждаме ли са? Виждаме се. Ай. Квит. Така, знаете, браузърчета има от ляво едно катиначе, дето гледате, специално да ви кажа, че тоя сайт го аксесвате securely. Днес ще поговорим мъничко за това нещо. Предния път приключихме с асиметрична криптография. Идеята на асиметричната криптография ви споменах, че може да е използване за подписване на текст, файлове като цяло. Хората се сети, че това нещо е много удачно, реално да можеш да докажеш, че вярваш на някого в интернет. И затова, преди да обясним как работи вярата в интернет, малко набързо за Secure Socket Layer протокола. Идеята е да се използва криптографски сигурен подход, за да може да се направи канал в интернет, през който вие да може да си гарантирате данните, че никой не ви ги чете по пътя. Това нещо да бъде имплементирано директно в браузърите и веб серверите, така че да можете лесно да го използвате. Също и други сервиси, като POP3, IMAP и каквото сетите, VPN-и, така нататък, да използват този, да го наречем, тунел, през който ви минава трафик. Първоначално това е разработен 95-та година от Netscape. Netscape били толкова очаровани от това, което са написали, че даже не го релизнали, защото било толкова зле. 95-та година към края измисли SSL 2.0, което реално влиза в потреба, и 96-та година, след доста проблеми с SSL 2.0, се ражда SSL версия 3, и оттам нататък SSL 3.0 е нещо, което ползваме в общи линии до 2014 година, когато всички бяха съгласни вече, че този протокол е толкова счупен, че по-добре да не го ползваме. Така, през това време, това не е единственото нещо, което се прави. На 99-та година хората осъзнават проблемите с SSL, обаче виждат, че не може той да бъде тунингован, така да се каже, да го пачнат нагоре, затова решават, че ще направят изцяло нова имплементация, която прави горе-долу същото нещо, но по малко по-различен начин, до толкова, че чупи връзката между SSL и TLS. Съответно, ако имате сега браузър и веб сервер, който поддържа SSL и TLS, имате грешка. Ако имате сервер, който поддържа SSL и TLS, обаче браузър, който поддържа само SSL, трябва браузъра по някакъв начин все пак да може да ви отвори сайта. Не? Така. И хората измислят в протокола основния проблем на този протокол с години нататък. И това е възможността браузъра да каже, аз не поддържам тия по-новите протоколи, затова трябва да фолбекна до SSL 3.0. И ето фолбек се оказва хлесната пета на целия SSL TLS. TLS по-нататък взима същия този failover механизъм и го използва за по-новите си версии 1.1 и 1.2, където в 1.1 се опитват да оправят малко CBC, това ви е Symmetrical Cypher, който се използва, Symmetrical Cypher мода, който се използва, след като имате някаква сигурност, след като сте си разменили ключове и сте сигурни от двете страни кой с кой си говори. Проблеми с имплементацията на CBC, имплементацията на паддинга в SSL и имплементацията на initialization вектора са довели до изграждането на TLS 1.1 и после 2008 година още проблеми свързани с установяването, че MD5 и SHA-1 не са чак толкова secure хеш функции. Хората решават да свичнат протокола да използва SHA-256 като хеш функция. Допълнително в 1.2 интродюсват още възможности за екстензибилити на TLS протокола, където може да направите доста магии да плъгвате в самия SSL handshake.
Сега няма да навлизаме как работи SSL Handshake, защото ни трябва един час. Да се разбрахме, че не се сбоям, само 15 минути да заделим за това нещо. Затова какво имаме в един сертификат? Как работи цялото нещо? Сертификата основно е един текстов файл, който има определена структура, в която се записват домейните, за които този сертификат отговаря, името на фирмата, която е собственик на този домейн, на тия домейни, кой е издал този сертификат и до кога е валиден, от кога до кога е валиден. В общи линии, ето информацията, която имате вътре, примерно Google, като го отворите, сертификата ви пише, че е за Google.com или www.google.com, зависимо с какво сте отворили. След това ви пише, че това е организацията Google Inc. Там Organizational Unit и Serial Number не ги копирах. Issue-ната е от тая фирма Equifax и на Equifax Organizational Unit им е бил Secure Certificate Authority. Така, оттам има validity, всеки път се преиздава този сертификат. Нормалната практика по принцип е 1 до 5 години да е валиден съответния сертификат. Сега защо ви говоря за сертификати? Защото имаме следното нещо. Ако искате да вярвате на някого, вие по принцип трябва да сте се запознали с този някого. Няколко от вас вече са ми поискали приятелство във Фейсбук и аз съм ги питал, абе, познаваме ли се, кой си ти, къв си ти, защо пишеш и така нататък. Това е нещо, което всеки път, когато някой идва да се интродюсва към нас, ние като хора се опитваме да го валидираме този човек, дали го познаваме, познаваме ли го от някъде, кой друг наш познат го познава този човек. Не е така. Да изградим някакво доверие към това лице, независимо дали го познаваме или не. Да кажем, че за компютъра на хората са неща, които не ги разбира. И трябва да имаме някакъв друг начин това нещо да се случва. Това се случва като се издават тия сертификати, които реално са текстов файл, който всеки един си подписва. Тоест всеки един си генерира публичен частен ключ и си подписва своя сертификат. Сега обаче това презентира един много интересен проблем. Как всеки ще си раздаде сертификата на останалите, за да сме сигурни, че се познаваме и така нататък. И за да не се случва, да не ви се налага вие сега на целия интернет да си раздавате сертификата, примерно правите си нов уебсайт, купувате си SSL сертификата за него, не го купувате, правите си го вие този SSL сертификат и сега трябва да го раздадете този SSL сертификат на всеки един, за да може да ви верифайва вас. Не разбирате това нещо. Публичният ключ трябва да го дадете на абсолютно всеки един, който ще ви аксесне сайта. Ама как ще стане да ви отвори сайта и се свали публичния ключ и след това да ви отваря сайта? Някакси безмислено е, защото в интернет някой може да му подмени това публичен ключ. Затова идеята е да се измисли, събрали са няколко големи фирми, VeriSign, GoDaddy, Geltrust, SimonTake, разни такива, и реши, че ние ще бъдем сертификата от authority-та. Какво означава това? Всички ще им вярват на нас и ние ще имаме едни главни сертификати, т.е. публичен частен ключ, с която двойка публичен частен ключ, ние ще подпишем един текстов файл, в който ще пише, че ние сме сертификата от authority. Това е, което пише вътре. Ние сме Etia, VeriSign, ние сме Geltrust, ние сме GoDaddy. И вътре в този файл ще напише от кога е издаден, до кога е валиден този сертификат. След това обаче не може с този сертификат да се издават сертификати на абсолютно всички, по простата причина, че ще имате различни видове сертификати. Сертификати за end-юзерите, например аз си купувам SSL сертификат, и ще имате фирми, които също ще искат да препродават вашите услуги за SSL сертификати. В този ред на мисли се появяват intermediate сертификатите. Те какво представляват? Друг файл, който е така, по-лесно. Друг файл, представете си, Global Science са направили един текстов файл, в който те си генерират собствен публичен частен ключ и си подписват този файл. След това обаче го дават това нещо на VeriSign и казват, ние сме Global Science. Това е нашия текстов файл, той е подписан с този сертификат, с този публичен частен ключ двойка. Вие ще ни го подпишете ли? И плащат на VeriSign да им подпишат този текстов файл. VeriSign го подписват и вие вярвате на VeriSign. Сега, как ще вярвате, след мъничко ще обясня. Съответно, тъй като вярвате на VeriSign, вече вярвате и на GlobalSign, защото VeriSign са подписали техния файл. Вече имаме два подписа на този файл.
И от тук нататък вече GlobalSign мога да кажа, да ми хубаво, ние с нашия сертификат пък ще почнем да подписваме други сертификати, дето ние ще ги издаваме. VeriSign няма нищо общо с това, изобщо не знае за тия сертификати. GlobalSign си ги подписва тия сертификати, примерно да на Google, да на Facebook и така нататък. Тия root сертификати, идеята им е, че браузър вендорите и вендорите на операционни системи ги апдейтват, събират ги всички тия root certificate authority, тия текстови файлчета и ги шипват заедно с браузъра ви, заедно с операционната ви система, за да могат всички тулове, които имате в операционната система, да ги използват тия и да знаят, не, това са root сертификатите и ако root сертификата е подписал някои от другите сертификати, всичко е 6 и надолу, ако всичко е подписано и нямаме някъде дупка, където посредата някой се е вметнал и е казал ми, аз съм подписан примерно от GlobalSign, обаче не съм подписан от този сертификат, който съм използвал от GlobalSign, не е подписан от VeriSign, значи няма да му вярва браузър. Той проверява първо главното нещо и подписан ли е от някой от главните сертификата от authority-та, което представлява една таблица вътре в браузъра ви с изписани всичките root сертификата от authority-та и техните intermediate сертификата от authority-та. Така, взимате ги всичките тия и проверявате един след друг този сертификат, дали сте го получили, дали е подписан от всеки един от тях. Ако е подписан, вие казвате, че му вярвате и затова това е сигурна връзка за вас. Сега, това е най-простичко обяснено. Реално има малко по-сложни неща, които се случват в самия handshake. Но това, което трябва да разберете тук е, че това си е един прост текстов файл. И важно е какво пише вътре в този текстов файл, за да може да го видите, за да може да отворите даден сайт. Представете си, че аз си взема един сертификат за example.com. Обаче сайта, който отварям, не е example.com, ами е bank.example.com. Двата сертификата ще бъдат различни. Единият ще бъде за банк, другия ще бъде за example.com. В една такава ситуация браузъра ще ви каже, това е валиден SSL сертификат за example.com, обаче хоста, който ви отваряте, не е записан вътре в този текстов файл. Съответно, най-вероятно това е insecure, защото е възможно някой по пътя да ви е подменил сертификата с нещо, което той има. То може да е валидно, но пак не е вярното. Съответно, браузъра ви проверява всяка една от тия опциики, като под всяка една разбирайте домейна, хоста, който е записан там и дали е валиден сертификата, когато е бил като време от до и дали е подписан от всичките сертификата от отите нагоре. Ако всички тези неща са се случили, всичко е наред. Имате едни special case сертификати, също ще може да ги видите някъде в интернет, такива, които имат multiple домени в тях. Примерно google.com, www.google.com, api.google.com, всичките в един сертификат. Това е напълно валиден сертификат, пак казвам, това е текст. Съответно, те могат да сложат вътре каквото си пожелаят. Може да пише и пуйка точка. Това е. Няма проблем. Сега, вие ако искате, вие също можете да си направите сертификата от authority, вие можете сами да си подпишете един сертификат, после да раздавате на други приятели сертификати. Всички ваши приятели, които са си инсъртнали вашия root сертификат в браузъра, вече браузърите им вярват на вашите сертификати. Проблема на това нещо е, че в един момент от времето, вие като един толкова добър приятел, ще направите следното нещо и ще издадете сертификат за google.com или youtube.com или facebook.com. След което, тъй като вашите приятели вече вярват на вашия root сертификат, когато отворят сайт, който вие сте тунинговали, за да сте посредата, примерно между тях и Facebook, се получава, че техният браузър вярва на вашия root сертификат, съответно вярва на сертификата, който вие сте подписали и от тук нататък почва да стават странните неща. Вече не ви е секюра връзката, поради простата причина, че сертификата, който се използва, ключовете, които използвате, реално не са секюра. Подобно нещо много дълго време се случваше с банките. Банките издаваха собствени сертификати,
Не го разбирайте, че е лошо, на мен даже повече ми харесваше, но банките издаха собствени сертификати, но в инсталацията така беше дефинирано, че вие да вярвате на всичките сертификати, подписани от тая банка, не само на вашия и този на банката. Малко трики, за да им е по-лесно, го бяха направили трики за юзерите. Така, SSL TLS е major fuck up в интернет, така да го наречем. Колкото и да е секюрен, да е ползване навсякъде, разбирайте, няма вече места, където да няма SSL. Има супер много проблеми. Аз съм извадил само най-интересните за последните две години. Започваме с Heartbleed. Проблем в хендшейка на TLS протокола ви дава възможност да грабите по 64 байта от адреси в паметта на процеса, който изпълнява в момента вашия connection. При което има три интересни факта. Едното нещо е, че ако направите достатъчно реквести по 64 байта, може да вземете абсолютно целият SSL сертификат, който е зареден в процеса на, примерно, Apache Web Server от другата страна. Съответно, това е the mother world, не взимате му директно ключа от паметта и си го ползвате, си правите каквото си искате. Тоест, този сертификат може да си го сложите, ако имате шанса да сте посредата между клиента и сървъра, можете да направите main in the middle атака без абсолютно никакъв проблем. И това работи. Второто нещо е, че можете да вземете протокол и информация, която се раздава, като хедери, кукита, така нататък, което имате предадено вътре в комуникацията. И повече хора казват, е хедери, голяма работа, обаче аз ще ви кажа един прост хедер, който е за авторизация, в който се предават юзера и паролата за HTTP Basic Authentication. Еми, като ги видите, те се вклият текст. Като ги видите от тази нататък, очевидно този човек вече няма парола за вас. Точно така стоят нещата. И третото нещо е, можете от пейлода вътре, от самия трафик, да взимате по 64 байта, Да, атаката е пипкава, не? И трябва да правите доста неща. Хората са измислили програмни езици, за да се автоматизират тия неща. И като си напишете едно нещо, което се нарича експлойт, програмка, която прави точно това нещо върху уеб сървъра от другата страна, и до там с този уеб сървър. Няма да навлизам толкова на дълбок с другите атаки, защото няма да стигне времето, но само да обясня. Протокол Downgrade атак, тия за 2014 от юли и август, са атаки, при които атакуващия така тунингова реквеста си, че уеб сървъра да каже, окей, значи клиента по принцип не може да говори на този SSL протокол, който аз искам да ми говори, и поради тази причина аз ще си говоря по insecure версията, примерно SSL V3 в юни 2014. В август 2014 хората се сещат как да го направят абсолютно същото нещо с TLS и от TLS 1.1 да паднем на TLS 1.0. Така, пудала, секунда само, че така, добре, защо ги забравям тия неща? Добре, пудала ще го прескоча, че не се сещам. Писах го преди един час, само го забравя. Сещаш се какво беше? Само нещо да обясня тук. Някои от тези атаки са върху конкретна имплементация, като Heartbleed, т.е. това не е върху протокола, други са върху грешка в самия протокол. В спецификацията на протокола. Грешка в спецификацията на протокола. Т.е. ако поддържате по-старата версия на протокола, ако поддържате SSL версия 3, сте vulnerable на тази атака. Защото за да го поддържате правилно, трябва да може да се downgrade-ате на него. Това говорим, тези атаки от 2014 година, юни и август са точно такива проблеми с самия протокол, как са го измислили първоначално, не в самата имплементация, т.е. каквато имплементация да има, това работи за всички, ако спазвате имплементация. Драмата, вечната драма с SSL-а, имаш избора. Или да поддържаш само последната версия и да работиш само с последните браузери по света. Нали, т.е. ако имаш web server, казваш, аз ще поддържам само TLS версия 1.5, няма да се занимаваме с тази версия. Или ако искаш малко по-широко компатибилити, да поддържаш малко по-стари браузери, се отваряш към разни атаки. Много хора бъгове в по-старите версии на протокол. Много хора по света имат точно този проблем, защото реално, примерно, ние като хостинг фирма, ако искаме всички клиенти по света да могат да ни аксеснат сайта,
Не можем да им кажем, пичове, ми свалете си най-новия браузър. Не, никакъв шанс. Особено на някоя баба там на майната си. Не можеш да обясниш, не и свали си новия браузър, за да можеш да си купиш хостинг. Не, така. И съответно ние какво трябва да направим и да поддържаме старата версия на TLS на SSL и да се надяваме. Това е да стискаш дупе. Което е много голям проблем реално, защото не можеш да поддържаш качествена услуга. Хубавото е, че не, големите почнаха да се сещат и да дискантинюват стари продукти, за да няма тая възможност. Така, нататък, другото нещо, което има, 2015 година се сещат как могат да щупят RSA ключа, който се използва за комуникация между клиента и сървъра първоначално, преди да се преди да започне да се използва Symmetrical Block Cipher за предаване на данни, при което идеята на атаката е много тъпа. Използваме също нещо, да даунгрейднем протокола, обаче да даунгрейднем encryption механизма, като му кажем ми, аз не поддържам това нещо, дето ти го искаш, обаче това старото, дето ти го поддържаш и аз го поддържам. И от там нататък, сега това старото нещо, аз мога да го декриптирам по пътя и всичко е наред. Най-просто обяснено, така работи Freak Attack-та. Имаме след това 2016 година подобно нещо. Diffie-Hellman Key Exchanger, ви го разказах предния път. Той разчита на едно число, което си избирате, което трябва да бъде достатъчно голямо prime число обикновено. В случая тук има трик за имплементацията. Пак тук повечето неща, като изключим и тия от юни и август 2014, останат се свързани с цяло с една библиотека, която се нарича OpenSSL. И за ваше най-голямо съжаление, OpenSSL е де-факто стандарта за SSL библиотеки в света. И т.е. всичко го ползва. И Windows, и Linux, и Mac, и BSD, и embedded девайсите, всичко. Не, няма ОС, дето да не го ползва, като изключим сега две години LibreSSL на OpenBSD. Всички останали използват тази библиотека. И ако има някакъв проблем с тази библиотека, абсолютно всички девайси, които използват тази библиотека, не използват това нещо. Така че всички са vulnerable, като стане някакъв такъв зло. И ако не апгрейднем всички, имаме проблем. Така. Ами, аз ще оставя в слайдовете, това, качил съм слайдовете, в тях съм оставил линкове към всяка една от атаките, за да може да разберете малко повече информация за тях. И мисля да продължим нататък. Давам ти кабелчето.